Това е спрей за колани. Помага за бавно прибиращите се колани. Когато автомобилът е на повече годинки, почти всичките автомобили го имат този проблем с бавно прибиращия се колан. Сега ще го третираме. Разтръсква се като работа с всеки един спрей. Напръсква се от разстояние 15 на 20 см от едната страна, от вътрешната страна и това би трябвало да е достатъчно. Ето сега как се прибира колана само след едно напръскване. Когато автомобилът е на повече годинки и е по-стар, може процедурата да се повтори 2 пъти или 3 пъти. Тук в случая колата е производство 2004 година. Виждате, с едно напръскване ефекта е достатъчно качествен. Показвам пак спрея. Това е спрея.